Напрежението в Нигер продължава да се покачва след свалянето на демократично избрания лидер на страната. С ареста на Мохамед Базум се засилиха и антифренските и проруските настроения. Поддръжници на преврата атакуваха френското посолство в Ниамей и поставиха руски знамена на фасадата му. Страната, която е бивша колония на Франция, помага на Запада в боевете с джихадистите в Сахел. Военни в Нигер имат Германия, Италия, Франция, Съединените щати. За сега всички остават там. Мисията на френските военни е да са готови за всякакви ситуации. Видяхте, че много бързо за една нощ можем да разположим самолети, за да гарантираме сигурността на гражданите. Западните държави се опасяват от руско влияние в Нигер на фона на твърденията за операции на Вагнер в Буркина, Фасо и Мали. И двете страни обещаха военна подкрепа на Нигер при евентуален въоръжен конфликт. Подкрепа предложи и лидерът на наемниците Евгений Пригожин. Международни разследвания сочат, че често в замяна на това Вагнер експлоатира залежи от злато в държавите, в които действа. А междувременно, освен че има злато, Нигер е и седмият по големина производител на уран в света, както и основен износител за Европа. Превратът се отразява и на живота на хората. Цените на храните се покачват с всеки изминал ден. На места банкоматите не работят. Военните временно затвориха граници с съседните държави. Знаем добре, че търгуваме с нашите съседки, защото не сме държава с пряк излаз на море. Всичко, което поръчваме, пристига на пристанищата в съседни страни и оттам трябва да го транспортираме до Нигер. Заради военния преврат Европейският съюз и Световната банка спряха финансовата подкрепа за Нигер. За сега ООН продължава работата на терен. Над 4 милиона души в Нигер, предимно жени и деца, имат нужда от хуманитарна помощ. ООН подчертава, че всички страни трябва да продължават да зачитат хуманитарните принципи. По данни на ООН, Нигер се нуждае от хуманитарна помощ на стойност над 580 милиона долара.